Здравейте на всички в поредното ни видео по темата SQL. Искам да покажа едно любопитно приложение на темата Partition и как може да бъде приложено в разработката на един, как да го нарека, едно малко копие на нашите любими индекси, на най-известните индекси в света, S&P, NASDAQ и NASDAQ 100 и Dow Jones. За тази цел ще използваме таблица Price Statement и ще селектирам, но първо ще си започна да си пиша тук в dbeaver select звезда from Price Statement и ще го join с Stocks List on SL symbol and PS Stock List symbol. Така. Цък. Така. Тук вече направихме една грешка, не трябва да е end, трябва да е равно, очевидно. Така, сега, трябва да какво направим? Ако разгледаме таблиците, тук имаме една колона, която изобразява дали, която ни казва като филтър дали акцията е част от S&P. Ще сложим едно condition, на условие is SSP е равно на 1 и ще сложим някакви дати, няма да гледаме цялата история назад във времето. Така, и какво ще кажем? Датата да е по-голяма от 23 09 и датата да е по-малка или равна така така на 2023 10 27. Така, сега в общи линии това, което нека да изобразим данните първо. Така, сега имаме данните по акции. Така, сега следващото нещо, което според мен трябва да направим, е да направим първото нещо, което трябва да разберем е как работят индексите. В общи линии индексите са съвкупност от много компании, като има два начина на претегляне. Индекса S&P има много сложен алгоритъм, който претегля цената му, но в общи линии той гледа как се представя всяка една акция в конкретния момент и коя акция, те си има кои са най-търгуваните и на базата на тази история на търговията се претегля коя акция колко ще тежи в индекса, като най-големите акции съответно. С най-голям market cap и други показатели се търгуват, се тежат най-много към цената на индекса. Така, аз какво обаче бих направил? Бих искал да направя един индекс, в който weighted average, искаме да направим weighted average, т.е. weighted average цена на всички акции в индекса S&P 500, т.е. да кажем всеки ден да видим обема на всяка акция, която се е търгувала и на базата на изтъргувания обем, тези, които са изтъргували най-много, да влияят най-много на индекса и да имат най-голяма тежест, докато тези, които са търгували по-малко, да тежат по-малко ценовите им движения. Така, това е едното нещо, което искам да направя. И другото е една average цена, в която всяка една акция има еднаква тежест. Така, за тази цел аз малко помогнах в началото, ще използваме партишени. И първото нещо, което трябва да напишем е sum volume over. И сега какво ще пишем? Partition by
дата, толкова. Защото искаме да видим за всяка една, сега ще видим какво ще се получи, за всеки един ден колко е бил общия изтъргуван обем. Така. Следващото нещо, което искаме да видим, е дадената акция, в случая Nvidia, на 9 септември 2023 година, какъв процент е бил от общия изтъргуван обем. Тоест искаме да направим колоната Volume, да я разделим на така. Добре. И виждаме, че това е около 2% от целия обем. Така. Сега ако умножа това по колона Open, ще получа, вижда, че цената е 482, ще получа цената на акцията, която ще получа ще получа компонентата от средно претеглената цена на акцията, която се атрибутира към Nvidia, в случая Nvidia. Така. И по същия начин, това ще го кръстя по Open и ще го кръстя Open. Не мога да кръстя Open. Ще го кръстя аз Opens трябва да го кръстя. И по същия начин ще го умножим по HGH и ще стане Highs. Така. Ето тук ще си ги пиша ред по ред колоните, за да е малко по-прегледно или малко по-лесно да се вижда. Тук ще го кръстим Low, Lows, и тук ще сложим къла, Closes. И ще сложим отпред дата. И ще сложим символ. И първата ни справка е готова. Сега тук ще я затворя. Ще я рънна. По този начин, да, ето тук не ми трябва тази запетайка, извинявам се. И тук вече имам подредени данни, които могат да бъдат визуализирани. Всъщност не напълно, защото тук имаме данните като единичните компоненти за всеки един ден, от всеки един ден. Точно така. За тази цел, сега какво ще направим? Ще селектирам звезда, ще селектирам дата, символ, така, from. Ще използвам тази справка, която съм написал. Всъщност това, което искаме е за един ден, ние да имаме само един запис. Един запис с един open, един high, един close. За този ден в момента имаме 500 записа. Ще я кръстим. Ще използвам тази справка като основа на другата справка. Ще я кръстя как main. Използваме за основа и от тук вече ще ги агрегирам ден по ден. Така.
А всъщност, дали ми беше нужно да го правя? Не, partition не могат да се комбинират. Partition не могат да се комбинират с group by, затова трябва да го направя по този начин. Тък му ще да ви кажа защо не направя partition by с group by. Partition и group by не работят, ако нали, се питате защо го правя по този начин. Използвам го за база, защото не мога да използвам group by. Аз тази справка, която ще направя, ще ми трябва да направя group by и ще видите защо. Защото ще направим сумата от opens. Ще кръстим, пак ще се open op. Ще ги кръщавам вече по този начин. op, сумата от highs, много мразя когато hg, сумата от lows ще е lo и сумата от closes ще е cl. Така, като за да ми е пълна справката, ще направя group by. Така. И ще групираме по дата. Без символ. Така. Така. И имам проблем near from. Разбира се, отново имам запетайка. Хоп. И в момента имам така една средно претеглена цена на индекса. Да, тя е различна от това, което познавате като цена на индекса, защото това не е истинската методология за изчисляване на индекса. Но ценовото движение реално е абсолютно същото. Ето сега ще го екстрактна и ще видим. Сега тук в момента аз съм направил един малък екстракт с малко данни. Не, ти имаш